Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед Инфо, а с мен, макар и виртуално, е нашия уважаван гост и един от любимите ни анализатори и на вас, професор Людмил Георгиев, психолог, общественик, коментатор. Здравейте, професоре, и благодаря ви, че приехте поканата ни да си поговорим. Здравейте, за мен е също удоволствие и на вашите зрители. За съжаление, вирусите се прокрадват все още. Да. Така че каква сезона? Това налагаше да не стана вирусоносител. За което се извинявам още веднъж, разбира се, това не зависи от мене, но за съжаление не можахме да се видим на живо. Така или иначе, благодаря ви, че приехте поканата ни и съм сигурен, че скоро ще се видим и на живо. Професоре, първият ми въпрос, с който ще започна, това е, макар че темата се случи малко по-рано, не беше близките дни, но така или иначе става въпрос за случката с професор Дарина Григорова, която след интервю в нашата медия стана обект на нападки, на атаки и на една доста, меко казано, странна декларация от страна на Академичния съвет на Софийския университет. Вие сте преподавател в Софийския университет и ми се ще да ви попитам, къде отиде академичната свобода? И къде въобще отива гражданската свобода и правото човек да изразява своето мнение, да говори с чиста съвест? И аз това се питам, особено след странната реакция на Академичния съвет. Разбира се, ние, около 50 души, преподаватели, журналисти, духовни лица, общественици, направихме една декларация, допитване до Академичния съвет, в която много подробно бяха изложени всички нарушения, които са направени при обявяването на така наречената декларация. Може би най-смущаващото, меко казано, е обстоятелството, че всъщност тази декларация не е гласувана. Тя е прието е решение тя да се напише, но в крайния вариант никой от Академичния съвет от членовете не я е видял и не я е гласувал, не е гласувана. Точно заради това двама от деканите, които са членове на Академичния съвет, на последното заседание на Академичния съвет всъщност са се разграничили от тази декларация, което им прави чест. Това, което сега чакаме, е отговор на питанията ни, на въпросите, които сме поставили в тази декларация. И тя е адресирана не само до ректора и до Академичния съвет, тя е адресирана и до няколко комисии. Сега, понеже не съм юрист, не мога да ви кажа точно до кои комисии, но комисии в рамките на самия университет, включително до омбудсмана, до етична комисия и една друга беше, но забравих, но също така до президентство, до Министерския съвет и до Министерство на образование и науката. Така че чакаме отговори. И понеже ме представите като университетски преподавател, за мен е разграничаването на университет от университета е невъзможно, защото университета не е институцията Софийски университет, а университета е духа, свободата е Софийски университет. Така че 36-та година съм преподавател в университета и още 5 години студент, 41 години от 63 годишната ми възраст. 41 години съм минали в Софийски университет. Как се разгранича от Софийски университет? Абсурд. Но, повтарям, за съжаление, обект на тази, да го кажа направо, репресия стана професор Дарина Григорова, един от светлите умове в Софийски университет, който не се притеснява да изявява публично позицията си. И в тази връзка само ще добавя, че твърдението в декларацията на Академичния съвет, че преподавател трябва да се разграничава от Софийски университет, позовавайки се на правилника, не е вярно. В правилника пише, че трябва да се разграничават служители, т.е. има се предвид администрацията, когато имат свои публични изяви.
Защото, пак повтарям, университетският човек, университетският преподавател, как да се разграничи? Със сигурност очевидно е, че от името на университета може да говори само академичния съвет, т.е. административното ръководство, но редовия преподавател, как да се разграничи? Ми тя, професор Григорова, не е и говорила от името на Софийския университет. Естествено, да. Никой не говори от името на Софийския университет. Виждате, понеже сега са удобни на политическата конюнктура, маса преподаватели от Софийския университет, най-вече от бившата катедра по научен комунизъм, която стана катедра политология преди 30 няколко години. Те са най-големите говорители, но никой не ги упреква за това, че са университетски преподаватели. Това е редно. Те като университетски преподаватели, естествено, имат право да изразяват своята позиция. Колкото и аз да не съм съгласен с нея. Вероятно, те не са съгласни с моята. Но това беше Волтер, нали, максимът. Да. Дори да не съм съгласен, ще направя всичко възможно да се чува и твоето мнение. В същото време, имаше една друга случка, макар че тя касае друг университет, визирам Нов български университет, където професор Евгений Дайнов беше нарекал протестиращите миньори и енергетици кръвосмесени орки. Но нямаше коментари за това. Еми няма, вижте, парадоксално е, от друга страна е обяснимо, имайки предвид нашата народопсихология, че дърти комунисти като него, дърти ченгета от Държавна сигурност, които беха най-големите последователи на социализма и също така и съветски възпитаници, станаха най-големите антикомунисти. Ето това е България. Какво да се прави? Иначе Нов български университет очевидно няма как да се разграничи, защото той мисли така, сигурно по този начин. Предполагам, но пък от друга страна се остава за сметка на въпросния Дайнов. Професор, аспирант в АОНСО, Академията за обществени науки и стопанско управление на ЦК на БКП с дисертация за международното работническо движение. И сега, поне човек от кумова срама малко да си замълчи. Или поне да говори малко по-нормално. Но какво да се прави? Пак казвам, това е България, за съжаление. Да, както по същия начин и нашия военен министър, който е учил в Съветския съюз, сега казва, че трябва да се готвиме за война с руснаците. Много са. Много са такива. И пак казвам, особено и ченгета от Държавна сигурност, които бяха разкрити покрай закона. Доносници, имам предвид директни доносници на 6-то управление и сега формират обществено мнение. Естествено, русофобско, разбира се. Професор, всичко това, въпроса за свободата на словото, повдига темата за така наречената, на Запад я наричат woke култура, будна култура, ако трябва да преведеме на български, вероятно, или събудена. Или пък cancel култура също и викат, култура на отхвърлянето, тази крайно либерална доктрина, която преследва чужди мнения, цензурира произведения и така нататък. Тя навлиза ли в България вече? Видите ли я да навлиза в България? Или все още е далече от нас? Ами очевидно навлиза и това, което коментирахме преди малко случая с професор Григорова, е показателно проявление на това полека настъпателно. Аз не би го нарекал либерално, по-скоро неолиберално, въпреки че идеологическите оценки са много в тази ситуация, днешната, съвременната, са много, нуждаят се от твърде сериозно прецизиране. Иначе, както казахте, отвратителното случай е, че тази преводът на тази култура носи със себе си толкова светлите и преживявани от поколения българи думички будители, които всъщност запазват достоинството и възпроизвеждат достоинството на българския национален дух,
докато в своя вариант Лок представлява точно обратното. Лок е всъщност, според мен, е заедно с трансгендър идеологията, разбира се. Според мен това е съвременната западна идеологическа конструкция, която отхвърля и религиозната идентичност, и семейната идентичност, и половата идентичност, етнокултурната идентичност, заради едно своеобразно и разглеждано от тях бъдещо или приближаващо се към бъдеще унифициране на човешкото, което е една, според мен, класическа нова форма на ортодоксалния съветски комунизъм. Няма религия, няма семейство, няма пол, няма... Даже в ортодоксалния комунизъм не ставаше дума за пол и за семейство, имаше ги там, но няма етнокултурна идентичност, няма национална, няма религиозна и всички ще живеем щастливо цялото човечество в бъдещето комунистическо общество. По същество ни се предлага абсолютно също. Само че тоест, не... може би в изгода на едрия капитал на Запад. Еми, вижте, може и да е в изгода на едрия капитал, но пък то затова казвам, че много е сложна ситуацията. Може наистина да е в изгода на едрия капитал, но вижте какво прави пък най-богатия човек на планетата. Илон Мъск. Да. За мен е, независимо от огромното си богатство, устоява една абсолютно справедлива и човешка линия, ако щете дори, що се отнася до тази истерия, която се произведе в последните дни около интервюто на Тъкър Карлсън с Владимирович Путин. Човека каза, няма такова нещо, а пък онези, които искат да санкционират журналиста, просто не са със себе си, не са си на къла. И разбира се, очакваме тази нощ в неговата мрежа да излезе самото интервю. Интересно ми е да ви попитам и за това интервю. Очаквате ли то да бъде пробив в тази своеобразна медийна желязна завеса, която се наложи между Запада и Русия? Очаквам, надявам се, за да могат събудените американци наистина да се събудят и да осъзнаят лъжите, с които ги омагьосват техните правителства, техните неправителствени организации. И в случая става дума не само за американци, става дума и за европейци. Въпреки че моето дълбоко убеждение е, че долу хората са наясно, включително и в Съединените щати, включително и в Европа, в Европейския съюз, са наясно за какво става дума. Ако хората са наясно наистина, може ли да очакваме тогава конкретно в Америка тази есен да има неприятни изборни изненади за демократите? Те са очаквани. Доста социологически агенции дадоха огромна преднина на Тръмп. Още от сега, още преди да е почнала реалната кампания, въпреки че тя ми се струва, че стартира вече. Това е положението. Още повече, вие знаете, свидетели сме на един прецедент в историята на Съединените щати. Говоря за отказа на абът губернатора на Тексас да се съобрази с разпореждане на главния прокурор, на федералния главен прокурор. Такова нещо, такова чудо не е било до този момент. И разбира се, подкрепата за него от още 26 щата. Това е сериозна работа. И 26 щата скочиха срещу федералното правителство на Америка, както вие казахте. И въобще виждаме така сериозно противопоставяне между условните червени и условните сини щати. Преодолим ли е разлома в Америка или какъвто и да е резултата от изборите, щатите седат на прага на един непреодолим политически, културен, дори бих казал цивилизационен разлом според вас? Този разлом започна още преди няколко години. Съвсем очевидно е, че с стария световен ред под хегемонията на Съединените щати е приключено. Очертават се контурите наистина на един многополюсен свят с
различни регионални големи играчи и забележете, никой от тях, от тези бъдещи регионални големи играчи, не носи със себе си претенцията за глобална хегемония. Всъщност ние и друг път сме говорили, че единствено тази претенция за глобална хегемония се носи от западните, било европейските преди столетия и било после американските общества и политически системи. И това е, изглежда обяснимо още повече, ако днеска тия дни четох нещо много интересно. Не, не съм го чел, четох само заглавието, че Александър Македонски бил първият глобалист. В известен смисъл е така, защото той е първият, който се опитва да реализира тази западна хегемония на цялото човечество. Известен и неговия крах, известен и краха на Римската империя, на Третия райх на нацистска Германия. Такъв предстои очевидно и за НАТО и Европейския съюз. Този крах ще резултира ли в дълбока вътрешна криза на западния свят? Ясно, имперския крах е едно, но ще има ли и вътре в самия западен свят крах? И цивилизационен, и политически, и културен? Значи, ако приемем, разбира се, аз като кантианец не мога да претендирам, че се в едно определение може да се зададе същността на нещото, което изследваме. В този смисъл може да познаваме проявления, а не самата същност. И от тази гледна точка, ако приемем наистина, че едно проявление на цивилизационното, като религиозното, е твърде важно, за да можем да говорим въобще за цивилизация, то очевидно е, че западната така наречена цивилизация няма как да се включи в подобен контекст. Защото религиозното, т.е. християнското, отдавна не е регулатор на мисленето и поведението на западните хора, на европейските хора, на американските хора. Това е лок мисленето. То е доминиращо. Правата на малцинствата, правата на ЛГБТ и общностите и така нататък и така нататък. И никъде няма Божията промисъл. Но може ли Запада да успее да се консолидира на базата на тази неолиберална идеология и да използва като крипторелигия? Тя е използвана точно по този начин. Но ми се струва, че това е път за никъде. Западът, ако имаме предвид Европа като Европейски съюз, би могъл по някакъв начин да предотврати така, пътя към своето небитие, единствено ако се разпадне и ако се възстановят националните държави, разбира се, със своите си църкви, вярвания и така нататък. Аз мисля, че тогава може да се наблюдава едно сериозно религиозно възраждане, повтарям, християнско религиозно възраждане, но в отделните западни страни, защото докато битува това нещо, наречено Европейския съюз, това няма как да се случи. Защото това е нещо е под прекия напряко подчинение на Съединените щати, неяките. Няма какво да се лъжим. И сега се видя с широко отворени очи. Тоест, вие смятате, че Европейски съюз не би могъл, например, да се реформира, нали? Говори се често за Европа на отечествата, както уж Шарл де Гол я е мислил, но вие да разбирам, че смятате, че тя не би могла да се реформира, да стане по Европа на националните държави, ами просто единственият начин е тази структура да се разтури и да се върнем към света на старите национални държави от 20 век. Ами то натам върват нещата. Значи, много, както се пееше в една стара хубава българска естрадна песен, ти ужасно закъсня. Много закъсня Европейския съюз да се реформира. И стигна до там, където връщането е невъзможно. Тоест, единственият изход е разпада на Европейския съюз. Сега зависи как ще се случи, но той предстои. Очевидно. Сега, като казвам тези неща, някой си мисли, ми кажи кога. И ми кога. Не мога да кажа кога, но
близкото време това предстои да се случи. Всичко, разбира се, ще зависи от начина, по който Владимир Путин ще реши да приключи войната. Дали по-бързо или по-разтегливо във време, защото се видя, че колкото повече се разтяга във времето, губещата страна е същия този Европейски съюз и страните в него. Благодаря ви много за първата част на нашия разговор и ще продължим с интересните теми във втората част на нашата. Надявам се да е било интересно.